елха, прекрасна заря. Искам да кажа на малки и големи, че на 20 декември дядо Коледа ще бъде пред елхата от 10 часа сутринта до 12 на обед. Който желае да дойде да се видим, да ми каже какъв подарък иска, да ми каже дали е бил послушен или послушна. А сега за всички ви едно хубаво, чудесно българско хоро.